Познавах Слава Севрюкова през последните 3 години от живота й. Имах шанса да се срещам с нея, записвах някои от нашите разговори на касетофон, не всички от тях излизаха. След време се налагаше отново да дозаписваме повторно това, което не се е получило. И на въпроса ми защо това е така, тя отговаряше, казва, бе не ти е пред касетофона. След време разбрах, че просто не съм бил готов за сложната информация, която тя подавала. В продължение на 20 години събирах материали за нея от нейни близки, сподвижници, родственици, приятели, от най-близкото й обкръжение и от по-далечни кръгове. И така се родиха тези 5 книги. Те се оказаха закономерен финал на една всеотдаденост. Опитах се да анализирам нейната дарба. Надявам се да съм успял в опита за хвърляне на светлина върху тази загадка в човешки облик, за да стане тя по-видима. Слава Севрюкова е феномен, който наистина се нуждае от обстойно панорамно изследване. Дано тези опити я придадат така, че поне до някъде да бъде обяснена дарбата й. Нещо почти невъзможно, та тя пак да си остане явление, каквото е. Нейните предсказания, събрани заедно, в фундаменталността си чертаят перспективи, някои от тях грандиозни. Колкото и нескромно да звучи за тази отдадена на хрисимостта жена, повечето от прозренията й са една още нереализирана Библия на идността. Свят кипящ от живот. Не ще угаснат в умовете навярно хиляди и хиляди години. Наше е правото да ги приемем, да се въздържим, да ги отхвърлим. Благодарение на тях по-преодолима е мъгляво мистичната зона на неизвестното. Помагат да се отнасяме по-добре към себеподобните. Времето единствено ще освидетелства валидността им. Понякога, когато се спомня за Слава и за разговорите, има побиват тръпки, но наистина му побиват тръпки. Защото всички тия разговори от време на време игра, че пада някаква мълния, някаква гръмотевица. Казва неща, които... Ама то трае колкото трае осветлението от мълния. Колко виждаш, колко не виждаш. Но нещо се отваря. Още при първото ни запознанство се получи някаква духовна връзка до такава степен, че в първите разговори преминахме към взаимни откровения. Тя беше човек, който само отговаряше на въпроси. От философска гледна точка се смята, че е по-трудно формулирането на въпроса, отколкото отговор на какъвто и да било въпрос, но искам да отбележа, че на нея се задаваха въпроси, на които науката не можеше да намери отговор в момента, на които отделните личности, автори на тези въпроси, също не можеха да намерят отговор. Т.е. става дума за въпроси с специфична, повишена трудност. Тя може да проникне в мисълта на човека, да види даден човек какво мисли, какви са намеренията, но само ако е помоля. Така да си нямам право да навлизам в човешката мисъл, без той да ми е позволил самия човек. Това е свещено място. При нея се получава, аз като физик го казвам това, и тъй като много изследвания върху много хора, мога да го кажа и много доволна това, което казвам. Значи тя е бивала винаги в така нареченото ниво алфа.
при което се получава равнинно трептение на двете полукълба, на клетките, на мозъчните клетки на двете полукълба, наляво и дясно полукълба, с честотата на Земята, която е 8-13 Хц измерена. Честота 8 до 13 Хц. Това е алфа нивото, в което се стремят всички йоги, с много йоги, техники и практики да влязат в такова ниво, ама не могат. И не наблягайте на това, че тя е свръхфеномен и че това са природни способности. Всичко се дава от този божествен свят. Веднага стана дума за нейното виждане, че не така съвсем внезапно, а е някаква последица от родствени връзки, от това, че и баба, и майка са носили някакви способности да лекуват, да помагат. Тя беше силно вярваща, много чиста, много мъдра, изключително голяма мъдрост носеше в себе си. Така, много заредена с енергия. Просто за годините й много енергия в нея. Като почне да говори, не можеш да кажеш, че е на 60, на 70 или на 80 години. Изглежда, че просто имаше зареждане отгоре. Леля Слава беше нещо, което като човек не съм срещала друг такъв човек. Като нея. Тя беше самата доброта. Тъй като вече в края на своя живот, дарбата на Слава Севрюкова, нека наричам Леля Слава, получи известно признание и може би преждевременната й смърт, собствено нищо не е преждевременно, но за нас това се оказа така, тури край на нейния възход като една звезда на българския ясновидски небосклон. Затова и до сега тя не е толкова известна, колкото, например, Ванга. И за нея даже пишат забравен феномен. Но феномен. За мен тя е най-голямата ясновидска на България. Една, по-моему, несправедливо пренебрегната години наред пророчица. Защо? До голяма степен за това, че тя самата отбягваше популярността, бягаше от славата и казваше: аз съм слава, на която не е отредена слава. След като тя почина, нещата заглъхнаха, нейното име беше позабравено. Аз преживявах един период на преосмисляне и с това се обясняват, така да се каже, мълчанието около нейния модел и това, което работихме заедно. Тоест, каквото направихме, ние го направихме и го дадахме. Защо духовните хора стоят в сянка? Колкото по-духовни, в толкова по-дълбока сянка. Само у нас ли е това? В целия свят е така. Аз мисля, че причината е, че те имат друго отношение към света. Нагласата им е друга, стремежите им са други. Тя нямаше как да бъде популярна и за това, защото нея я ползваха и по времето на студената война, по времето на космическата надпревара, в някогашните руски проекти за полетите с ракети в околоземното пространство, преди изстрелване на ракети, опасности, аварии или за състояли се аварии след приземяването на корабите, къде са причините? Естествено, тази жена нямаше начин да бъде популярна, но пък вършеше тихичко като мравчица една безценна работа, а това обяснява и защо славата й не се носеше приживе. Доколкото аз имам спомени, поне никога тя не е казвала, че е била разпитвана, за да разгадае някакъв криминален случай или че се водили при нея известни личности да се съветват и така нататък, както е случай с Банка. Тя просто е страняла от тези неща, най-вероятно, а и предполагам, че е искала да помага на хората, които имат по-малки възможности, т.е. на по-обикновените хора, които не биха могли да отидат при Ванга или които, ако отидат при Ванга, трябва да чакат много дълго време. Тя е друг ранг, друго ниво на развитие Слава.
И за Слава не се знае почти нищо. Докато за баба Ванга, предвид нейната голяма общественост, която беше направена в резултат на близките контакти и връзки с Людмила Живкова и с Централния комитет на партията, които ходиха там и така нататък и се изливаха любовните истории и прочие други неща с Ванга, докато в това време чакаха каручките с долната дечица Вънка и използваха своите привилегии да влязат при нея. Поради което Ванга беше едно достояние на България и беше наречена и феномен на света. Ходиха страшно много чужденци, предимно руснаци. Подчертавам, предимно руснаци. Не е случайно, защото бяхме част от Съветската република, едва ли не, но и защото руснаците и сега продължават да работят, бих казала, в най-голяма степен, в най-сериозна степен, най-адекватно в областта на биоинформатиката. Като присъствие тя беше изключително мек и фин човек, за разлика от много екстрасенси, които срещам, които са... Не бих казала, че тя е екстрасенс. Тя е просто човек, който имаше способността да влиза в огледалния свят или във времето. А как бихте поставили феномена Слава до феномена Ванга? Как стоят те двете една до друга, според вас? Аз ги поставям на едно и също ниво. Според спомените, както го имам, както си ги представям, но това са типично български феномени. На тъй въртяхме, лелите Иванка се чуди, на коя полица, колкото може по-високо да натури. Удивена от нейните способности, Ванга самата и предлага да гледа на хората така, както прави тя. Но Слава никога не отива на масовото ниво, на битовото пророкуване относно съдбините на един или друг човек. Ако това става, то е до някъде след промяната на 10 ноември, но времето е много малко. Тя година след това си отива от този свят, затова и славата й не заблестява на небосклона на българските ясновидци и пророци. Това стана през февруари 1962 година, както вече казваме, миналия век. Аз бях млад инженер, току-що постъпил като асистент в Минно-геоложки институт. И един мой приятел химик каза, ще заведа при една жена, която всичко вижда. Аз от тогава не бях виждал подобен феномен. И когато ме заведе в квартал Тресулите, Овче купол, между другото, нейната къщичка още стои там. Аз разбрах, че пред мен стои рядък феномен. Първо тя видя с какво се занимавам в момента и ми предсказа, че ще разработвам някакви уреди. Аз Иво, виждам те уреди с стрелки, копчета, нещо въртиш, настройваш, измерваш, записваш. Аз тогава нямах още представя, че ще правя такива уреди. И след 2-3 години, действително, направих първия геофиличен уред. И след това се заредиха, но до сега съм направил над 20 такива уреди. За което имам и 7 авторски свидетелства. След това тя ми предсказа, че ще стана аспирант и то по един много така елегантен начин. Тя не казваше направо, тя виждаше във видение и обясняваше какво вижда. Каза, Иво, виждам, че отиваш в Русия, времето е студено, гледам хората как са облечени. Друг път отиваш, времето е топло, някак си ще отиваш и ще се връщаш. Задочен аспирант. Всичко така стана, защитих дисертация и почти през цялото ни време, прекарано съвместно, той е около 29 години, ние образувахме така наречения тандем Седокова-Лозенски.